Добро утро. Епизод номер 822 на сутрешното предаване за менеджери. Съм Пламен Петров, а на гости тази сутрин ми е Росен Николов, с който сме се синхронизирали дори и на ниво ризи за слушателите и зрителите, които са в YouTube, не виждат моя така изненадващо да забележат, че имаме пълно съвпадение на ризите, което обаче е абсолютно случайно. Така че, Росен, е добро утро и добре дошъл в подкаста. Добро утро, Пламене. Благодаря ти за поканата да бъда част от твоя подкаст. На мен ми е много приятно, че прие поканата, за което още веднъж ти благодаря. Би ли се представил с няколко думи за слушателите на подкаста? Да, здравейте, казвам се Росен Николов. В IT сферата, ако мога така да го сумаризирам, съм от 7 годишен, когато още компютрите бяха 8 битови. И така, почти до днес. Добре, като казваш почти до днес, няма да те питам сега на колко години си, но от колко време си в сферата, нали, аритметката ще си, нали, всеки слушател може да си я направи, но кои са основните моменти в IT кариерата ти, които би очал като някакви преломни завои, неща, които са те формирали като характер ли? Тук, нали, е така малко завуалирано задавам въпроса за студения души или моментите, които са били с някакво негативно въздействие първоначално, но са оставили така отпечатък върху начина, по който гледаш към работата, към хората и към света въобще? Ами, имах известен период, който не се занимавах професионално с IT услуги, но последните 12 години съм в сферата на Enterprise услугите, главно в Workplace частта. По отношение на студените душове, да, сигурен съм, че всеки един от нас има студени душове, без значение дали е бил в ролята на менеджер или в ролята на техническо лице. И ако мога да ги подредя, някои от тях са студени душове заради липса на добра комуникация, други от тях са студени душове, които са резултат от неправилна преценка, от резултат на недостатъчна подготовка по някакви теми или проблеми. И истината е, че през годините тук определено ще реферирам и към това, което често си говорим и има загатното и в твоите книги. Обикновено човек е склонен да първоначално да хвърля вината, да поставя вината извън себе си, търси някакво спасение, търси бягство от създадена ситуация и определено такива студени душове помагат на човек да осъзнае, че особено когато е в лидерската позиция, че вариантите, в които той няма участие, ако мога да го сложа в кавички, в този проблем, са много малко, да не кажа, че не съществуват. А би ли ми дал пример, или по-скоро би ли споделил, кое ти помогна да обърнеш поглед към себе си? Защото аз това, което забелязвам в групите, с които работим, има хора, които са с по 20-30 годишен опит, но проблема винаги им е шефа, проблема винаги им е клиента, проблема е винаги някой друг. Тоест, дори след доста години работа не се обръща поглед към себе си. Лично на тебе, кое ти помогна да обърнеш поглед от това, да търсиш вината и обвиненията, нали, т.е. да си обясняваш неудачите с другите, да насочиш погледа си към себе си? Ами, обикновено хората са склонни или да се променят, или да не се променят. И когато работиме с хора или в съответната ситуация сме имали хора, които нали са ни довели до някакъв студен душ и те са били участници в тази ситуация и по-скоро те не са готови да се променят, тогава единственият шанс е човек да погледне в себе си и там да потърси промяната.
Всъщност това парадоксално винаги не е под носа, нали, да променим нещо от себе си, така че да променим цялата ситуация. А доколко хората, нали, ако погледнеш назад в цялата си кариера, каква част от хората въобще успяват да направят това превключване към себе си? Това може би е интересен въпрос, защото лично за мен е това да поемеш повече отговорност, всъщност е по-леката тежест, която човек може да носи, особено когато управлява екип. Тоест да поеме 100% отговорност за представянето на екипа си, вместо да се извинява с някой друг. Но ако 100%, нали, т.е. по-скоро ми е интересно на база на твоя опит, какво е процентното отношение между менеджерите, които поглеждат и поемат отговорност 100% и тези, които все още са някъде по пътя си, нали, си обясняват собствените неуспехи с чуждите неуспехи? Ами, бих казал, че една от трета от хората са готови да се отворят и да погледнат, да потърсят проблема в себе си. Една трета. А според тебе какво спира другите? Две трети, 66,66%. Ами, обикновено ние реагираме по няколко признака и принципа. Те са обикновено принципа на навиците и начина, по който ние реагираме на околната среда. Ако човек е стигнал етапа, в който той игнорира околната среда, варианта да, или по-скоро вероятността да се роди в него въпросителната бих ли могъл аз да променя нещо в себе си, е доста по-малка. А като казваш навици, кои са навиците, които ти помагат да се себе организираш, а и да организираш работата на твой екип? Ами мисля, че един от основните водещите навици, и това би го дал и като един съвет като към хората, които към младите лидери, хората, които са тръгнали по този път, е винаги да бъдеш себе критичен. Винаги да се обръщаш вътре в себе си, да се питаш това можеш ли всъщност да го направя по-добре? Добре ли го направих? Ако го бях направил по този начин, как щеше да се отрази на екипа, на бизнеса? Номер едно, да бъде себе критичен. Всъщност, тук трябва да отворя една скоба, нали, а стига тази себе критичност да не се превърне в самобичуване, което може да доведе на човек да му потънат гемиите. Тоест, тук отново е много важно да бъде здравословна дозата на тази себе критичност. Защото липсата и съответно води до това, че, нали, човек егото му почва да го управлява. Преклената самокритичност може да го депресира и да спре и нищо да не прави, да не се захваща с нищо, защото, нали, винаги вижда грешките в себе си. Но една здравословна... И тук може би следващия въпрос, Розане. Лично за тебе, което ти помага да намериш правилния баланс на себе критичност без да отидеш в крайностите? Ами, голяма част от това, от този коректив, доколко човек е самокритичен, дали прекрача границата или не, е честата обратна връзка, която получава от екипа и от колегите си. Тоест, ако ние сме създали една ползотворна среда за получаване и даване на обратна връзка, без значение дали тя ще бъде положителна или отрицателна, това е много важно да го разберем, като че няма положителна или отрицателна обратна връзка, по-скоро тя е обратната връзка, която отразява текущото състояние. И ако ние сме създали такава среда за получаване и за даване на обратна връзка, тази самокритичност до голяма степен би могла да бъде менижирана. Тоест, в крайна сметка, винаги баланса между това едно нещо да бъде лекарство или отрова е в дозата. И колко често човек се запитва за такива неща. Нормално е за всекидневните, бих казал, рутинни таскове, човек да не си задава тези въпроси, но за важните моменти, там където взима решения, които биха предопределили развитието на екипа или развитието на бизнеса, който ръководи, той да си задава тези въпроси и доделя повече време върху анализа. Голяма е темата за обратната връзка и тя мисля, че една от сърцевините въобще на това е един менеджер. Не просто да е менеджер, а да е лидер на хората. Тоест не да ги менажира и да им разпределя задачите и да е, нали, в по
оперативен порав да работи с тях, а да ги води тогава, нали, да ги вдъхновява и да дава обрат, което е свързано с обратната връзка. И според мен е, ръководителите на екипи влизат в този менеджерски режим, в по-оперативен, който понякога създава съпротивление тогава, когато хората в екипите не искат да получават обратна връзка или гледат на нея като на обвинения, като това, че не са достатъчно добри или така нататък. Та въпросът ми е, какво на база на твоята практика до сега считаш, че помага на хората да гледат на да искат обратната връзка, а не да се притесняват от нея или да я игнорират? Кое помага за създаването на тази среда, в която хората взаимно са отворени? И дори бихте поканал по-скоро нещата, които зависят от тебе като ръководител на екипа, върху които им виждаш, че има директна полза и създават тази среда на взаимно даване и търсене на обратна връзка. Ами, може би на първо място бих посочил примера lead by example, личния пример. Тоест, ако един менеджер не приема обратна връзка или не реагира негативно на обратната връзка, това създава естествен инстинкт в членовете на екипа да се дистанцират от такъв вид подходи. И съответно се получава капсулиране и да, след това знаем нещата на къде отиват. Мисля, че това е водещото. Също даването на обратна връзка, освен, нали, личния пример, даването на обратна връзка е стимулирано в една среда на откровеност, когато човек е постигнал едно ниво на доверие в екипа, т.е. сподели, кажи, твоя глас ще бъде чут, без значение дали, пак се връщаме на момента, с дали е отрицателна или положителна, нека чуем сегашното състояние на ситуацията, на екипа, на бизнеса, в който сме и така нататък. Когато хората усещат, че имат една среда на откровеност, на доверие, те са склонни да споделят. Окей, значи доверието и откровеността захранват средата за това да се дават и получават обратна връзка. Тогава по-големия въпрос е, кое създава средата на доверие пък? Средата на доверие до голяма степен може да бъде създадена с това човек да се познава по-добре с всеки един от колегите си в екипа. Да се опитва да разбира неговите нужди. Не само да се опитва, всъщност и да ги разбира. Какви са неговите нужди? Било то чисто от бизнес нужди, които той има, за да може да постигне целите, които са му заложени, или чисто лични потребности. Защото не трябва да се забравя, че този толкова често коментиран баланс между работата и личния живот е изключително важен. Ако искате, кажете дори, че това би могло да даде една възможност на един менеджер да вижда на къде отиват хората му, нали, от гледна точка на точно тая натовареност. Дали те са в посока на претовареност, бърнаут и нещата са окей? Или нещата са окей? Това гореща тема за бърнаута. Нали, тук малко игра на дума може да се получи с бърнаут и изгаряне и прегаряне, че всъщност е гореща тема, именно защото когато се размият границите между личния живот и работата, човек много лесно може да се увлече и всъщност да си направи меческа услуга тогава, когато прекали с часовете в работен режим и не може да се почине, всъщност, нали, резултатът от това, че не може да бъде достатъчно фокусиран и продуктивен в работните часове, ако прекалява с тях. Би ли ни споделил някои добри практики за това? Да. Наскоро бях в едно от обученията, един от менеджерите ме пита, окей, как да излизаме от бърнаут? И аз им казах, не, по-интересният въпрос е как въобще да не стигаме до него. Така че би ли споделил как въобще да не стигаме до него? Ами, бърнаут обикновено
не е на екипно ниво. Тоест, ако ние сме изпуснали тази близка връзка с всеки един от колегите си и нямаме поглед за това как динамиката на средата се променя при всеки един от тях, ние спокойно можем да влеземе в ситуация на бърнаут. Тоест, връщам се към въпросите. Ако ние имаме регулярни срещи и сме постигнали това ниво на откровеност, на доверие, бърнаутът никога не трябва да бъде проблем. Тоест, той може да бъде само въпрос на коментар. Вървим ли натам? Близко ли сме? Далечни сме? Или въобще да отразява текущата ситуация, но никога не трябва да се стига до там. Значи едно от нещата със сигурност са регулярните срещи, но другото, за което се сещаме, е тази тема да бъде на радара на седмична или на месечна база. Затова, че не искаме прегаране, ако някой е от наскалата от 1 до 10, вече на 11-12 по отношение на натоварването си, не трябва да направим нещо. Тоест да е в радара не само на менеджерите, може би на целия екип, за признаците на бърнаута. Това са умората, нежеланието, или по-скоро пасивното участие в срещите, тогава, когато няма ентусиазъм и енергия, когато няма комуникация, да, когато хората се чувстват изолирани. И много е интересно, че лично според мен, сега докато разсъждавам на тази тема, си давам сметка, че всъщност бърнаута може би не толкова... Бърнаут се появява, може би, тогава, когато човек по някакъв начин не вижда смисъл в работата си или не вижда Или ако е заровен в прекалено много задачи, не вижда светлина в тунела. Защото ако имаш много работа и след това обаче има празнуване на успеха, има калибриране, има усещане за определеност към едно цяло, за един екип, за един отбор, тогава всъщност многото работа е по-скоро източник на енергия, а не източник. Да, тук добър подход би бил. И това до голяма степен се постига чрез agile начина на работа, т.е. Да не се опитваме да се нагърбиме с задачи, които са изключително така обемни и дълги във времето, т.е. да предизвиква едно точно това източване, за което ти спомена, а по-скоро да се фокусираме върху сегментация на тези теми, постигането им в по-кратки срокове и съответно премахването на тази тежест, която се натрупва или която би могла да се натрупва съответно. Тъй като в един екип може да има доста различни видове профили, хора, личности. Определено при едни този дългосрочен спринт, ако мога да го определя, не би бил проблем, но при други това може да се окаже фатално. А това е интересно също, дори и може би в ролята на родителя да помогне на хората да се себе опознаят, защото някой може да се депресира от това, че изостава, че не може да се концентрира. То просто, може би, типа задачите не са точно за него. Може би това не е най-силната страна с определена работа да се занимава в момента. Или просто не е разбрал къде са лимитите му. А как помагаш на хората да разберат лимитите си? По здравословен начин. Ами, да, това пак е въпрос на обратна връзка и на вечния диалог на база на как си, как се справяш до тук, липсва ли ти нещо? Къде си в скалата? Мисля, че за първи път, докато работя в HP, където и ти си работил, чух за тази фраза Managing by wandering around. Тоест просто да се разхождаш, сега виртуално, знам точно как се получава виртуално, но просто да питаш хората как са и да четеш между думите езика на тялото. Нали? Какво всъщност ти казва? Абсолютно. Абсолютно неформално. Без задължително да се влиза в някакви срещи, особено в през деня. Така, а говоряки сега за managing by walking around или wandering around, как седи положението при вас с
връщането в офиса, т.е. доколко хората са склонни и имат желание да работят от офиса или от вкъщи? Ами хората са отворени, отворени са, мисля, че до голяма степен те вече са осъзнали, че последните повече от 2 години като цяло в страни от всичките позитиви на Home Office, аз също съм привърженик на това всяка една компания да е достатъчно технологично развита и да може да предоставя такъв избор на своите служители, да могат да работят отдалечено. Но пак се връщам на частта с дозата. Тоест, определено ако ние продължим в тази посока и въпреки, че използваме, нали, Zoom, Teams, Cisco WebEx и така нататък, известни софтуерни решения, усещането, чисто усещането за това да бъдеш в една стая с колегите си, точно това, което ти каза, езика на тялото, да го видиш, да почерпиш от първо лице единствено число, това нещо изчезва. И тук ролята на менеджера е да го съблюдава доста внимателно. Доста внимателно, тъй като ходим върху тънък лед по отношение на това, понякога при нови членове в екипа, това е доста слага риск по отношение на самия онбординг на човека. Тоест, не трябва да го приемаме за даденост, че човек, минавайки през една онбординг процедура, чисто административните стъпки са напълно достатъчни, т.е. за да се онборне в един екип. Има един доста голям социален аспект от целия онбординг, т.е. свързването с хората, постигането, пак се връщам, постигането на доверие, опознаване. Това са неща, които трудно се постигат при отдалечен режим на работа. Или по-трудно. Да, или по-трудно, като каза, че това е като малко ходенето по тънък лед, се сетих за тази фраза, че тогава, когато ти се налага да ходиш по тънък лед, спасението ти е в скоростта. Но това спасение всъщност може и да е контраспасение или обратното на спасението, защото усещаме, че е тънък лета и има опасност от високата скорост да се претупат нещата, да се претупа онбординга, да се претупат срещите и така нататък. От всичките неща, които сподели преди малко, нещо, което ми прави впечатление е опознаването. Да опознаеш хората, да ги познаваш. Би ли споделил пък как се случва това? Тоест, от една страна чисто формално е ясно. Ли? Хората си имат роли и отговорности, нали, могат да влезнат в тези рамки. Обаче, всъщността си, колкото и да не иска, въпреки че може да очакваме хората да работят като роботи, нали, те всъщност са хора, както и не, както и те. Та, по-скоро на човешко свързване, кои са нещата, които виждаш, че дават резултати, взаимно хората се опознават в един екип, независимо дали е виртуално или в офиса. Би ли ми дал някакъв съвет за това? По какъв начин това може да се случи и на човешко ниво? Определено, ако става въпрос за вече изграден екип, до голяма степен хората през периода на работа, година, две, три, се са опознали. Но би било чудесно, ако хората наистина, особено за новите членове в екипа, и ние това го правим доста успешно, да направят една презентация за себе си, да разкажат кои са те всъщност, какво е онова нещо, което ги движи, кои са ценните неща за тях. Нали? Извън работата, семейство, хобита, спортове. Това от една страна дава голяма възможност да се намерят сродни души. Това ускорява доста, нали, понякога сближаването. И паралелно с това помага пак да се запознаят хората и да поднадредат малко картата си с очаквания. Тоест, ако тръгна с този човек да говоря по тема едно,
на база на това, което той е споделил предишния опит, евентуално какъв успех бих имал. Или къде той би ми помогнал, къде аз бих могъл да му помогна. Защото до голяма степен за мен успеха на един екип е в това всички колеги в екипа да допълват силните и слабите си страни взаимно. А като казваш презентация, буквално това с PowerPoint презентация ли го правите? Тоест човек подготвя няколко слайда и ги споделя пред всички? Да, подготвя няколко слайда. Стремим се това, като казвам презентация, те са по-скоро снимки и нямаме някакъв установен, строго заключен формат. Даваме свобода на човек да представи себе си така, както той сам се вижда. И да, бих казал, че в повечето случаи става въпрос за няколко слайда, хората правят колажи, тук-таме се виждат интересни, смешни моменти от живота им, от професионалния им път, които са останали в тях и те имат нетърпението, желанието да го споделят с останалите. Това е много интересно. За първи път, когато всъщност сега като връщам лентата назад, пак HP няколко пъти спръгнахме тази компания, но очевидно поне на мен така ми оставило силно впечатление. И някои неща ми са се случили за първи път в HP, но там за първи път с моят прав ръководител, който беше един холандец, си направихме една така виртуална one-to-one презентация и той първият му слайд беше цялото му семейство в национална холандска носия с едни големи дървени обувки. И нали, това абсолютно ме изненада и в същото време тотално, буквално за една секунда скъси дистанцията. Нали, това, че имам човек от среща, нали, той е показва снимките на децата си, на жена си и то по такъв нестандартен начин. Така че това е страхотен начин през снимки, а не толкова с опита се едно, нали, човек просто да си мине през CV-то. Опитът човек винаги може да го види в всепознатите ни... Да, LinkedIn нали е за това. Спокойно може човек да отвори и да види кой къде е. Това, което казваш точно ти. Една снимка може да стартира едно толкова силно приятелство вътре в екипа между хората, което почти нищо друго не би могло да направи. Силата на споделянето. И като казваш приятелство, това е може би нещо, което аз понякога питам хората, не само в подкаста, но и в ученията, които говорим, кои са нещата, които правят екипа им да работи добре. Много често идва от самите участници в ученията това, че усещат колегите си като приятели, прекарат време с тях извън работа, нали, без някой да ги кара, без някой да ги организира, по-скоро се самоорганизират. И много е интересно, че това, което се получи спонтанно, е много готино. Когато тръгне да се прави от прекалено организирано, например от HR отдела или нещо, тогава като че ли загубва очарованието си. И то с най-добри намерения. Ли? Хората го правят просто за да се инвестира време, да стане нещо в работно време. Обаче интересно, кога забелязваш или кое кара хората да се самоорганизират, да се опознаят отвъд, т.е. да развият приятелски отношения дори, кое е нещо, което е като почвата, което захранва това желание в екипите? Пак се връщам към личния пример. Тоест, натоварихме менеджерите с много отговорности да дадат личен пример за всичко. Трябва със светци да ги канонизираме. Е, чак с религията да не... ние сме хора на науката. Но да, определено, когато един човек попадне в един екип с, ще го нарека, правилно изграден и поддържан морал. Тоест, един сет от хубави навици. Дали екип ще излиза регулярно, ще ходят да пият бира или просто ще се разходят събота до Витоша, без значение. Един такъв сет от такива неща, които са традиция в екипа, вдига бариерите пред новите членове. И това е ефекта на... Значи, щом толкова много хора го харесват, значи е хубаво. Да го направя и аз, да го пробвам и аз.
Това според мен е най-водещото. Иначе, да, ние може да го напишеме, да го опишеме, да го вкараме в някакво клише, което би било доста добре стилизирано. Не мисля, че би имало някакъв резултат. Добър. Да, премалко пак сподели за навиците. Един от навиците, който пък на мен лично ми помага, е да си взимам време за четене и за слушане на книги. Буквално всяка седмица, поне по 1-2 часа, тогава, когато шофирам, буквално си изкарам по половин или една книга в която си и слушам. Би ли споделил някоя от заглавията, към които ти се връщаш и по някакъв начин така са ти като опора или като източник на вдъхновение? Да, определено един от любимите ми автори е Артър Хели. Смятам, че Артър Хели по наистина неповторим начин ни потапя в всички тези малки вселени на различните бизнеси. Хотел, колела, банкери, летище. И тази способност на Артър Хели, за мен той е уникален. Той успява да покаже бизнеса като жив организъм. Успява да ни внуши, че това е жив организъм, чието сърце бие с ритъма на сърцата на неговите служители. И съответно, като всеки жив организъм, страда и от болести. Друг автор, който много харесвам, това е Джеймс Клавел. И в частност двата му романа, които така са оставили много силен спомен в мен. Цар Плъх и Тайпан. А той беше автор на Шугун? Да. Почнах да слушам Шугун в Storytel. 36-7 часа. Трябва търпение. Но и истински интерес всъщност за тази литература. Цялата азиатска поредица е изключителна на Джеймс Клавел. Особено от призмата на поучителна история за човешките взаимоотношения. И в някои от романите за умението да живееш на ръба. И интересното при Джеймс Клавел е, че повечето от романите му дават възможност всеки един от читателите да открие своята истина в романа. Особено силни, не случайно казах Тайпан, особено добре той ни разкрива един свят на взаимоотношения в мултикултурна среда. Нещо, което е толкова актуално дори и днес. А какви препратки виждаш от Тайпан и мултикултурната среда, в която работиш в момента? Ами, директно виждам съревнованието между компаниите. Абсолютно. Много, много добре се вписва, нали, различните културни ценности от едната страна, от другата страна. Доста интересен, ако мога да го нареча, сблъсък между културите и силните на деня. Аз съм завършен за днешния ни разговор с повод за размисъл, което ми напомня, трябва да проверя дали има, освен Шугун, дори другите са в Storytel, защото с тези големи продължителности, действително, поне за мен е най-лесният начин да се потока в тези книги е преслушането. Мирослав, много ти благодаря за днешния ни разговор, за това, че гостува на сутрешното предаване за менеджери. Какво би отправил като послание сега в деня, 12 април, деня на авиацията и космонавтиката? Летете на високо. Летете на високо. Добре, благодаря още веднъж. Хубав ден ти пожелавам и до нови срещи. До нови срещи. Чао.